Днес в най-известната рубрика от 35 години насам среща с истинската Елена. Тънкостите на търговията в парламента. Рецепти за пазаруване. Тези дни лидерът на партия РЗС Яне Янев нарече жалък напусналия парламентарната група на ГЕРБ депутат Георги Марков. Това е един съвременен негативен герой тип Мунчо, който се опитва да вади аргументи, но аргументите му са само финикийски, коментира Янев. Според него за напускането си Марков ще получава по 20 000 лева на месец, което било задкулисна практика в парламента. Кой го познава този Георги Марков? Той е един анонимник, едно нищожество. Тук става въпрос за предателство, бурно аплодирано от обществото. Това е краят на парламентаризма, коментира лидерът на РЗС. Тънкости на търговията в парламента. Рецепти за пазаруване. Добре дошъл, обаче ще те съдат. Да знаеш, той човек, ако чуи това нещо. Първо, защо този път имахте възможно най-отвратителните политически гости? Така ли? Трябва да си озонирате студиото, да го обезпаразитите. Дай, нататък. Защото с такива хора, като този, българския политически живот става изключително досаден и отвратителен. В максимално досаден? Степен. Да. Досадата е... Мека дума. Бял кахър. Да, така е. Не смяташ ли, че трябва да се поставя все пак една диагноза на едно определено явление, да се видят мотивите на един определен човек? Вече в българската... Ти си свикнал така с голямата баданарка и да по някой път не насилваш нещата. Ти го наричаш Мунчо. Той не е Мунчо, така като гледах. Моята братва през годините винаги е удряла на подходящото място и е рязала и най-тежките чворове. Затова това, което казах, е очевидно. Той наистина беше гузен в вашето студио и наистина съм убеден, че няма как това, което таи, но го изрече по-своему, защото вие го провокирахте и съм убеден, че аз да го провокирам. До 2-3 седмици всичко ще стане ясно. Какво очакваш да стане? Ако ми позволите, ще се опитам да разкрия... Да разкрия част от най-порочните корупционни практики в парламента. Какво се случва? Да бъдем изключително лаконични и лесно обясними за зрителите. Първо, какво се случва с един такъв депутат, като този? Партийната субсидия все още съществува лошата практика да не е на съответната политическа партия заради гласовете, а да бъде заради броя народни представители. В момента, в който един народен представител напусне съответна партия, тези пари отиват в другата партия, в която той подпише заявление за принадлежност. Ако не подпише? Няма как да не подпише, защото... Независими е? Всички независими подписват заявление за принадлежност. Интересно за къде ще подпише Марков. И сега финансовия министър това ще го крие. Както, между прочим, го криеха и по време на правителството на ГЕРБ. Тоест той ще подпише... Ти какво очакваш? Анонимно. Аз смятам, че вече е подписал. В полза на кого? Подписал е в полза на БСП. Сигурен ли си? Убеден съм. Няма как друга да... Може и на ДПС да е. Няма до там да падне, въпреки че тези удурми са правени преди всичко чрез ДПС. Той каза, че ходи на лов с Местан. Да, той сам си призна, но има и други неща, които не е признал, ще станат ясни. Така, и ти смяташ, че той ще подпише анонимно една такава декларация, субсидията отива в БСП и той продължава да се я взима. Точно така. Ти такива врътки правил ли си, бе? Но на мене са ги правили и аз съм бил потърпевш от такива врътки. Знаете ли какво значи, господин Георгян, да положиш огромни усилия, за да вкараш собствената си партия самостоятелно в парламента? Да имаш 10 народни представители и на 6-тия месец да ти купят първия. И след това да ги купуват на конвейер. Как го купиха първи? Как го пробиха? Дай сега технологията на пазарлъци. В българския парламентаризъм купуването на депутатите е както се купуват местните породи говеда
в Щатите. Кажи, въведи ли в това тайнство? Както се купува, да речеме, Абердин ангуст, шароле или някакво друго породисто говедо. Да. И как се прави? Отиваш, оглеждаш го, виждаш му зъбите, дигни копитото. Първото нещо, което правят, оглеждат кой има слаби места, кой има в прокуратурата досъдебни производства, кой има полицейски преписки, полицейски дознания и така нататък. И в момента, в който видят, че това е проблематичен човек, го започват. Как? Как почнаха твоя човек? Чакай, че ма дразни. Да го... Само... така. Благодаря. Да го работят. Как го работят? Работят го, първо му казват, че това ще бъде прекратено, ако той помисли в неговия случай то е било прекратено. В неговия случай нещата са се развивали от момента, в който той е станал депутат. Да не смятате, че това е станало. Тогава, когато беше всичко свързано с избора на Пеевски за шеф на ДАНС, той още тогава е спечелен за тази кауза да напусне. В момента, в който се провали, били са спазарени още няколко депутати от ГЕРБ, но ангелите са им издържали поне до днес. Вземи един букет и иди в банки, защото това, което казваш, трябва да разтревожи господин Борисов. То знае ли са другите, които ги въртат на шишко? Аз искам само да кажа и обществото да знае какво се случва в българския парламент. Това е едното направление, чрез държавната субсидия да бъде купуван съответния продажник, съответния предател. Второто направление е чрез така наречените командировачни. В чужбина, в страната. Това не са ли дреболии, бе? Хич не са дреболии, защото на месец по този начин средно може да си докарва в рамките на няколко хиляди лева. Това дреболия ли е? Хич не е дреболия. За годината да вземе чисти 30, 40, 50 хиляди лева. В това число и с надписване на командировачни, неколкократно обикаляне на планетата и така нататък. Кокошкарска работа. Ти каза на едно място, че 20 хиляди лева било на месец възнаграждението за беглеца. За беглеца, защото тези пари се дават незаконно. Той няма право да взима пари от партийната субсидия. Няма това право. И как тогава става? На ръка ли? Става незаконно на ръка. Той си прехвърля субсидията, да речеме, в БСП, но него му я дават в брой. От друго място те не могат да я изтеглят и нямат правно основание да изтеглят тези пари, за да дадат на беглеца. Откъде е това друго място? От черните каси. Че тук се кълняха, че няма нужда от... В парламента господин Кеворкян продължава да има черни каси. И всеки месец във всяка парламентарна група се превеждат един куп пари безотчетни. В това число 2/3 на депутатите също са безотчетни. Вземаш едни пари като трудово възнаграждение, а никъде не ги декларираш и не плащаш данъци за тях. В българския парламент има черни каси, за което аз съм сезирал компетентните институции. Повдигал съм, като бях народен представител, като бях председател на Комисията за борба с корупцията. Нищо. Кой ти казаха, че говориш налудно? Да. Казват, Янето полудя. Щом като оповестява такива неща, които касаят, примерно, и него, като е бил народен представител, нали, и той е получавал безотчетни. Да. И ти го казваш. И аз го казвам. И имаш и черна каса. Вие знаете ли колко пари получава един депутат месечно? Колко му е заплата? Има един куп мунчовци. За колко се разписва мунчо? За колко? 2-3 хиляди лева сигурно му събират. От 5-6 нагоре. Как става по този номер? Ето казвам ви, с командировачни, с експертни, с 2/3, с заплата, с надписване, под 5-6 хиляди на месец той не е. Тук логиката, ако приложим логиката за партийните субсидии, да им даваме повече, че да не се корумпират. Ама това може ли да е логика, наистина? То е много жалко, щом като българската демокрация е стигнала на такова ниво. Кажи ми други тънкости в парламентарния пазарлък. Другите тънкости... Кой е първият ти човек, който избега? Кой беше? Марио Тагарински. Той е наш приятел, стига. Точно такъв тип хора, които са
обвързани и които имат наморници, не могат Той нищо обаче, да правят. Марков даде една страхотен образ очерта за намордник. И свободата, която получаваш, като го махнеш. Най-големият проблем от всички тези хватки са обещанията на изпълнителната власт, защото на този му обещано Какво, например? или обществени поръчки, или търгове, или концесионни договори. Той не е тук така. Той каза една уникална глупост, която няма... Не може да бъде. Сигурен ли? Освен всички останали, които... Ама си съвсем сигурен. Избръщолеви, каза, че щял да подкрепи бюджета, защото това не било политически акт. Няма по-политически акт от подкрепата на бюджета на съответно правителство. Той обаче е докарал 1 милион на Свищов, на Свищовския университет, който не е малко. Дали пък и чрез такива алтруистични външно жестови да се прави същото? Той е част онова, за което говориш. Този е част от един кръг, по който прокуратурата дълго време работи, кръга Адамов, ректор на Свищовския университет, но не знае защо не се произнася. Днес и вие отправяхте въпроси към прокуратурата, ама чрез вашето студио и аз искам да попитам, защо за Свищовския ректор, след като има толкова преписки, сигнали и данни, нищо не се прави. Той си има частен депутат. Този му е... Кой е? Този, който беше във вашето студио, Георги Марков. Да. Изважда го и го пуска. Къде го пуска? В парламент. Че къде гледат... Срещу аргументи. Къде гледат Цветанов? Това е въпрос, който към него ще зададете. Оплаши се. Аз не съм му на Цветанов никакъв. Дори често съм му бил най-острия критик. Никой не е критикувал Цветанов така, както аз. Да. А другите маневри, които ги правят, са свързани с лобизъм. В България нерегламентиран лобизъм. В България за 24-5 години на никой от депутатите не му изнасяше да вкара закон за лобизма или етичен кодекс. Защо за българските депутати единствено от всички 28 страни членки на Европейския съюз няма етичен кодекс? Защо? Защото всяко правителство, което дойде обикновено, приема държавата като на концесия. Пуска големите багери за комисионните и хората, кучетата ги яли. Тебе опитвали ли са да вкарат тази схема? Излишно да чакам отговор. Да, но все пак. Опитвали се многократно. И резултата? Резултата е нулев. Резултатът е, че такива като мене са непотребни за българската политика. Защото говорят, и то говорят със съвестта си, с ума си и с невъзможността да бъдат манипулирани. Такива обикновено се иронизират, правят ги на луди или започват на всяко нещо да казват, остави го това, нали, ония смешник го каза. Да. Положението в страната наистина е изключително тежко. Добре, тази система, за която ти говориш, за търговията в парламента и прочее, тя се предава от парламент на парламент. Така излиза. Да, защото различни хора доминират, различни партии доминират там, но тази технология се оказва по-силна от всичко друго. Така ли да разбирам? Тя е водеща и тя е над всичко. И по време на ГЕРБ ли беше така? Разбира се, че беше. В България за 25 години важи поговорката за парламентаризма. Тя е като съобразна омерта на прехода. Гарван на гарван око не вади. И оттам вече всичко е възможно. В нашия обществен живот вече всичко е възможно. Могат всичко да се купува и да се продава. И това ще бъде така, докато съществува тази система, този модел и тази конституция. Добре, кажи ми какво ще стане сега. Това е една
Това е една малка история от бурния и мрачен в същото време живот в парламента. Историята на Марков. Но до какво ще доведе тя? Предположението ми, че ще бъде елиминирана Атака, защото и тези и за субсидията вече не са много яростни. Знаете ли, много... И всичко това ще докара парламента до един пълен мандат. Много е жалко, че за всичко друго... Да или не? Има такава вероятност. Но смятам, че нашия народ ще се опомни. Днес е празник на студентите. Искам да ги поздравя от сърце и да им кажа, че наистина тези, които са будни и ранобудни, заслужават уважението на обществото. Ако продължат, няма комунистите да бъдат кърлежи, които са се впили в държавата. Те могат да бъдат извадени само по обратния път на часовниковата стрелка. Не по начин, който са дошли. Защото те са дошли по втория начин. През задния ход влезнаха в правителството. БСП и ДПС. Тях народа ни ги избирал да управлява. Ти тях ли наричаш комунисти? Те са уродливите комунисти. Тези посттоталитарните комунисти. Те са най-страшното явление. Те са по-отвратителни от онези антикомунисти, за които вие споменахте в началото на предаването. Да. Защото при тях всичко се купува и се продава. Но не допускаш нито за момент, че тук в случая нямаме един личен акт на възмущение, на протест. Толкова ли всичко в парламента е опоручено, че не може да има дори... Този човек е ходил на 4 крака, като уличен пес, да се моли, за да бъде поставен в листите. И неговия благодетел по същия начин. Ако вие направите едно разследващо предаване, как точно е влезнал в редиците на ГЕРБ и как е сложен на това място в листата, ще бъдете потресени. И може ли един помияр от улицата да има личен мотив и достоинство? Това възможно ли е? И помиярите имат някакво достоинство. Имат, да. Особено когато ги вкарат в кучките приюти. Това на 4 крака го казваш метафорично, или? Разбира се. Но истината, ако трябва да се опише, е много трагикомична. А пред кого си е ходил на 4 крака? Пред тези, от които зависи да е в листата. Не смееш да кажеш името. Божие. Ясно е всичко. Но съм сигурен, че този човек Борисов не го е познавал. Защо си сигурен? Сигурен съм, защото знам, че Борисов не изпада в подобни детайли. Дреболи. Ко вика? Какъв е това? Не знам какво вика, но той миналия мандат, това гарантирам, Борисов като министър-председател не си познаваше депутатите. Защото той все пак е човек с замах и работеше наистина всеотдайно. Министрите, надявам се, че ги познаваш. Министрите ги познаваш, защото сам си ги беше определял. С част от тях се чукаше по главата и се чудеше защо всъщност го направи. Кой например имаш предвид? Като започнеш от Симеон Дянков и свършиш до Трайчо Трайков. Той, си спомням, първия миг, когато избра Трайчо за министър, аз влизам и казва: "О, приятелю Яне, да запозная тук с Трайчо, вие сте от едно поколение, много свестен, много така, много иначе." И после му казах някои неща, казва: "Ай, стига бе, това не може да бъде." Какво не може да бъде? Това, което беше започнал да прави Трайчо. Да. И след време казва: "Беше прав. По-навреме трябваше да се разделим." Но както и да е, това са лирически отклонения от българската политическа дискусия. Ти искаш да оставиш впечатлението, че те е гнус от българската политика. Да. Обаче нямаш нищо против да пребиваваш в нея. Не, напротив. Аз съм се откъснал, нямам никакви... Докато беше там... Ето тази... Докато бях там, съм се... Пия с отвращение, се казва, да? Не. Аз докато бях там, съм имал и сега продължавам да имам кауза. Тя е много ясна и всеки я разбира. Промяна на Конституцията. Нова Конституция. Рестарт на държавата и моята разлика, да речеме, с тези, които искат да променят Конституцията,
ако мога да я опиша за миг, е все едно една стара панелка на 60-70 години да й правиш саниране. И какво като я облечеш отвън? Тя вече е минал и е амортизационния срок на годност и стомано-бетонната конструкция не подлежи на реновиране. Трябва при най-лекия земетръс ще падне. Трябва ли да пише в Конституцията да има специален член да не се лази на 4 крака? В Конституцията как ще гарантира в новата Конституция трябва гордост? Да има, господин Кеворкян, критерии кой може да бъде народен представител. Ами той е съвсем подходящ. В парламента... Дядо му е фабрикант, съдени от Народния съд. И какво? Какъв е бил дядо му, Бог да го прости. Добре, кажи ми къде той какъв е. Така като си представиш залата, къде имаше най-много от тая порода? Пълно е навсякъде. Навсякъде? Навсякъде гъмжи. И затова е невъзможно с тези хора, те сами да се променят. А защо, примерно, няма в ДПС, казвам го с уважение? Защо няма? Имаше и там двама. Корман Исмаилов и Касим Дал. Как? И те си прехвърляха субсидиите и те взимаха пари. Факт. Не може да го отречете. Да, тоест навсякъде го има. Но не в такива мащаби. Не в такива мащаби. Значи е въпрос на преценка. Или на преданост. Да, така. И преди малко ме питахте за кауза. Ами, знаете, и вие самие сте се очудвал за моята последователност за така наречените царски имоти и гори. Тази седмица се произнесе окончателно Върховния касационен съд и потвърди моята теза, за която работих години наред, че всички имоти са на интендантството на цивилната листа, а интендантството на цивилната листа е държавна институция, финансирана от бюджета на България. Написах нещо за пресата, докато го пишех и си мислих и се натъжих, защото чак такава съдба Симеон не заслужаваше. Да съдиш собствената си държава. Тя да ти даде една най-блестяща реабилитация, да те сложи направо на републиканския трон и сега да приключваш всичко с това, че си осъден да върнеш имоти на държавата. Да, защото толкова пладнешки кръци, защото той за всички тия 24 години... в прословутото ваше интервю, което му взехте на времето, излъга. Каза, че не идва за имоти. Добре, декларира го. Да, но и лъжата винаги има бумерангов ефект. Толкова 24 години, толкова пладнешки кръци. А около него малко ли бяха кръците? Малко ли бяха? И малко ли грабеха? Никой не свърши по този начин. Жалко. Жалко, да. Каква ти е прогнозата? Защото тук Парамов каза, че в февруари кабинета пада. Кой ли те питам за прогноза, като е ясно, че нищо не може да стане? Ти си напълно убеден в кеширането. Аз съм убеден. Кеширането прави силата. Може ли да кажем? Да, разбира се. Аз съм убеден... Ти си жертва на кеширането, така ли? Аз съм убеден, че в българския политически живот разврата е тотален. И за това имат за цел да се крепат. В момента, вие знаете ли, според вас, кой е реалният министър-председател? Пламен Орешарски ли е министър-председател? Абсурд. Кой е? Той е кукла на конци, по-битер от Беров. Много по-битер. Така ли бе? Разбира се. По мое категорично убеждение. Не ми се вярва. И анализа, който правя... Сигурен ли си в анализа си? Убеден съм. Истинският министър-председател е Делян Пеевски. И същевременно той е министър-председател и министър на няколко министерства. На няколко. Тогава съвсем са гламави, че са му дали толкова с министерство. Хич не са гламави. Как да не са гламави? Не са. Добре. Значи някой би могъл да каже, че ти ли си целия в бяло, бе, господин Янев? В България до такава степен се доведоха нещата, че всички са черни, мрачни и омразни. Да. Но ти поне си говориш. Но аз казвам това, което мисля. И съм сигурен, че единственият път за изход от тази тотална криза е нова конституция, нови правила. Благодаря ти, драги. Аз също. Искан ли е подкуп за затворника Халил? Миналата седмица гостува тук на Кети Халил и представя една драматична история. Искам един фрагмент да видим от нейния разказ. Разбирате ли, българските институции
Но нас, те не умориха, те не съсипаха ни живота 1 година. Аз не мога да спя. И не само аз, майка, получи инфаркт. Нарушени ми са правата. Защо не искат? За 1 ден могат да му дадат българско гражданство. Защо 1 година никой на мен не ми обърна внимание? Кети. Моли ги, умолявах ги, Кети. моли ги. Вижте Кети. колко номерчета имам, съм им писал. В това вълнение Кети обаче направи една грешка и намекна за някакъв подкуп. Аз сега ще помоля да се прочете какво нейното писмо, извинение. А пък ако нещо може да се направи за Халил, би било добре. Писмото. До заместник министъра на правосъдието на Република България заявление от Кети Райчева Халил. Уважаеми господин министър, в предаването всяка неделя на 1 декември 2013, в което участвах, споменах, че служител на Министерство на правосъдие ми каза, че ако направя дарение от 60 000 евро за ботаническата градина във Варна, съпругът ми може да получи българско гражданство. Проверих и установих, че това лице не работи в Министерство на правосъдие. Моля за извинение, че намесих името на Министерство на правосъдие. Моля да проявите разбиране, че от 1 година съм под силен стрес и мъка заради извънредно тежкото състояние на съпруга ми Талал Халил, който стои невинен и тежко болен в затвор в Ливан от 25 ноември 2012 година. Моля за съдействие съпругът ми да получи българско гражданство. Скопие до Нова телевизия. Ами това е историята. Напред по реда. След рекламите, в най-звездната рубрика от 35 години насам гостува истинската Елена.